Здравейте, пичове, аз съм PowerBG и днес ще цъкаме малко CS. Официално искам да ви кажа защо не снимам толкова често в канала ми. Искам да ви кажа, че имам много да уча. Просто не ми се занимава да качвам клипове, да ги обработвам, по съответно и да чакам за тях и така. Така, хора, нека да почваме. Ето път ще тръгна от бъто. Да не дойдат от бъто. Не съм много добър на CSGO, само да ви кажа. Но ако искате компетитив, днете ме и може да поръцъкаме. Това наш. Добре, ато съм. Аз ще тръгна лонг. Ще изгубя много време. Нищо. Ще барем да ги задържим за малко. Май гът, не мога да убия един глок. Толкова ли е трудно? What the fuck? Толкова ли е трудно да убиеш един глок? Не, това не е наш. Он е нашия лефна. Друг пък отиде от него. Ще ми правят 2 в 1 май. Не, май ми да. What the fuck, не можах да му спрена много добре. Искам само да ви кажа, че в сървъра има СТ, като напишете, може да си стартаквате скиновете, също така има тази команда, като пак може да си избирате скинове по ваш избор. Ето като моите скинове Dead Doppler, StarTrack. Ют, не знае, но къде имам... Ют, не знае, но къде имам 247 кил. Бето е тръгнал. Бъто, май. Не мисля, да, бъто е, не мисля този клип да е дълъг. Бъто е. Да си знаех. О, майко, в 2 в 1 пак не мога да му убият слушници. И тук няма такова да... Фак. Не можах да метна смока как трябва. Не, тук ще метна. Мъгът. Знаеш, че ще дойде лонка. Взима сайт. Да направя ут. Да, хора, само да направя още една вратка и спирам клипа, защото не искам да е дълъг. Аре.
First blood. И да, хора, това ще е за клипа. Надявам се да е харесал. Абонирайте се, харесайте клипа и чао!